Град Фамагуста в Северно-Кипърската Турска република, в държавата Кипър, разделена в момента на две части. Намираме се в Северно-Турската Кипърска република. Държавата е била разделена по времето на полковниците 1974 година, когато опитват разделяне на Кипър, според историческите хроники. Тогава турската армия извършва десант на острова, като го дели на две части, където дели столицата Никозия. В момента 40 000 корпус на турската армия има от тази страна, в която се намираме, в Турската Кипърска република, и 40 000 английски войници в две английски бази в южната част на острова в Кипър. Това, което виждаме, катедралите, които ги виждаме в Никозия, всичко тук наоколо е от времето на венецианците, от венецианския период. Всичко това е разрушено до половината и катедралите, готическите, са станали фактически. Добавени са минарета. Същото наблюдаваме в турската част на столицата Никозия, в турската столица. И минаретата вътре се служи, катедралата отвътре си изцяло готическа, добавени михраб и само са добавени минаретата. Намираме се в старият исторически венециански център на град Фамагуста.